как те питам лита денса. Рапира тука пак от Рими. Не рапира, аре Боже, поговори ми. Пътя покажи ми, каза ли го пак. Колко пъти фанна на колене. Пред него шипа, някак каже, не направо ти го пея. Но хип-хопър рими, малко фристайл, че полудея. И не за кой живея и защо. Разбираш ли ма вела и но. Си задам въпроса, защо съм жив бахоса. Нали се сещаш, тук рими нося на подноса. На фристайл. Как чуем лиса и кавал. Ето тук малко вандализъм, че висам. Ня усетиш, че бавно ти излизам. На бита пак да бия. Не тебе, бета пак. Капаци тука на всичките глупаци, обитаци, кълдаци и шибаняци, мъжитони, кучета да кажа. Елате ми да върна каша, да ви покажа каква маша. Остава стажа, как се чува стажа. Ето тука е пейзажа. Майче вече бавно почвам да тъмажа. Ще те размажа. И после биричка на плажа ще покажа. Да кажа, казах ли ти сега. Ето влиза тука 41 аката си е в градина. И пак са на ака. А оня там чука тая кака. Как бе? Ето тъй бе глупака. Табака. Пред мен е на колене да кляка. Не шипаняка. Как е? Нещо майче за мен. Руския байрак. Ще ми кажеш ли, че е глупак? Раши. Но три ми пика майче пак ще запаше. Раши. Да каже. Денса. Нека денса.